как попутка. Это кусочка. Омут. Это был наш продукт, Мартин. Ну? И ако моите съученици бият от музикално училище в Русския музика, нека да дадат палец нагоре, да се абонират за моя канал и да пишат някакви коментари. Ясно? Окей, хайде. Да! Палец нагоре. Хайде. А как се съм? Олича, ден нещо му виж. Айде нагоре, ле! Ай, хора, айде! Имам лошо предчувствие. Това аптека? Чакай, че ма! Аз не. Кава, чакай, ма! Кава! На мен трябва да се кайпем, защото мен ме е страх. И пътеката отпреде. И ето е пътеката. О, аз не мога да се кача. Чакай ти, мале. Ако сте ходили в гората на зоопарка в Стара Загора, пишете в коментарите. Друга, не? Правя клип в YouTube. И ето тук са всички хора, които тренират. А, не, с моят приятел Миро забравя да ви покажа него. Ще се разходим. Идваме нагоре. Хайде. Да, ще разкараме. Хайде. Имаме огромно пътя. Хайде, разказвай. Не с Марто ще ви разкажа. Не с Марто ще ви разкажа. Нещо за опак. Кой? Ако някой знае за тук този зоопарк. Върха на яслото. Да, върху. Уредите, там има един склон. Тръгвате надолу. Е, ако сте ходили... И запишете с камера. За това... Напишете някакъв коментар, в който да сте слизали долу и да сте виждали канибал, както нашия приятел Марто ми е разказал. Мисля, че това ще е целият клип. За сега чао. Ще има и още някакви други клипчета. Музикални вече ще почвам. Както знаете, както ви казах, аз съм от музикално училище.